Съединените американски щати налагат нови санкции на руската държавна медия RT. Става дума за три юридически и две физически лица, свързани с руската компания Russia Today, за дестабилизиране на други държави, съобщи американския държавен секретар Антони Блинкен. Според него, медията се е превърнала в клон на руското разузнаване. По думайте му, Russia Today е създала веб представящи се за легитимни новинарски сайтове, за да разпространява дезинформация и пропаганда в Европа, Африка и Южна Америка.